Смятам, че обувките са един от най-важния компонент за екипирането. Аз се спрях на Burton Ambush обувка, която е допълнително усилена с една стрингерова система отзад и ми дава супер комфорт отзад на петата и много ми улеснява движението. Обувката е двузонова, много лесно се разкопчава и закопчава. Интересното при тази обувка е езикът, който се залепва за външната част на обувката. Така просто имаш един перфектен контрол по всяко време, не е нужно да я затягаш толкова много. Обувката има специален гард отпред, който ако случайно някой ти мине с канта през кръка, няма да се разреже. Това вече е изпитано. Подметката е EST от една много приятна мемори пяна и контрола и усета в тая обувка е невероятен. Както виждате, обувката като се затегне добре, веднага се превръща в перфектната свръзка между вашите движения и борда. Ето, готов съм.